Здравейте, аз съм Деяна. Добре дошли в моя канал за кето и нисковъглехидратни десерти и печива. Сега сме в периода на великденските пости. Вкъщи има човек, който пости, затова днес реших, че ще уважа неговия избор и ще направя постен кето десерт. В интерес на истината, въглехидратите не са малко, тъй като при все, че използвам бадемово брашно, в бадемите има въглехидрати, но ще използвам единствено и само продукти, които са френдли, приятелски с кетогенната диета. Така че направете си този десерт, въпреки че не е толкова богат на мазнини. Какво ще направя? Днес ще направя френския десерт галета. Пънката, която ще използвам, са сини боровинки. Какво е галета? Галета е вид пай, който не заема формата на тавата. И се прави изключително семпло, бързо, но затова пък е много вкусен. Ако нямате боровинки, използвайте малини. Ако нямате малини, използвайте вишни. Ако нямате вишни, който и да е друг горски плод, ще е много добра идея. Няма вариант вашия галет да не се получи. Загрейте фурната на 180 градуса и да започваме. Необходимите продукти: 150 грама бадемово брашно, 50 грама ксилитол, 150 грама боровинки или някакъв друг горски плод, 3 лъжици зехтин или друго растително масло без аромат. Аз съм използвала филиран бадем за поръзка и 3 лъжици топла вода. Да смесим сухите съставки в купа. Слагам бадемовото брашно. При него добавям 2/3 от подсладителя. Разбърквам добре. И при бадемовото брашно слагам 3 лъжици зехтин и 3 супени лъжици топла вода. 1, 2, 3. Замесвам тесто. Първо използвам шпатулата, след това замествам с ръце. Така усещам тестото и го зареждам със собствената си енергия. Меся докато течността поеме напълно бадемовото брашно и получа твърдо еднородно тесто. Готово. Правя го на топче и го оставям за около 5 минути да почине. Оставям го настрани. През това време слагам при боровинките 1/3 от подсладителя. И разбърквам. След като тестото е починало 5 минути, го слагам между 2 листа за хартия за печене и го разточвам. Както се разточва тесто за пица. Сами си изберете формата, която искате да е вашия галет. Може да е кръгла, може да е и правоъгълна.
Предпочитанията са изключително ваши. Дебелината на тестото е добре да бъде 3-4 мм. След като съм оформила галета, махам горният слой хартия за печене и по средата слагам боровинките, като се старая да има поне 5 см бордюр. Слагам само плодовете, като сока се старая да се отседи в дъното на чинията и да не го слагам върху тестото. След като сложих плодовете, разпределям ги равномерно, да са на равно отстояние от центъра и след което подгъвам галета. Намазвам края с вода и поръсвам с филиран бадем. Вземам тавата и както е с хартията за печене, го прехвърлям върху тавата. Отнасям галета да се изпече.